Така, ще кажем стихчето Водно конче и перничани. Има ли от Перник? Няма! Защото няма от Перник, ще кажем спокойно стихчето. Защото иначе шеха да ни набият, ако имаш от Перник. Ето го. В пернишка кръчма зли хора се събират за бой по време на мача. Един друг се агитират. Ще започне зор. Предстои мач на местният отбор Миньор. Всеки в кръчмата е с винкел въоръжен и глави се готви да чупи в този ден. Преди мача, в този момент, злите хора с тръби и винкели нападат всеки опонент. В кръчмата емоцията се нажежава. До началото на мача на Миньор минутка остава. В това време едно водно конче си летяло и в кръчмата се завъртяло. И много злобни физиономии то видяло. В миг перничаните се озверили, че водното конче е против Миньор решили и към него скокнали с всички сили. Един от перничаните с винкил замахва диво, но не оцелва насекомото и криво. То стрелка се, като малък въртолет, и перничаните към него бълвали псовни безчет. Един злобно завъртял тръбата, но вместо насекомото оцелил на бармана главата. Човек с гайчен ключ гони насекомото подвижно и голямо, но вместо него оцелил нечия рамо. Водното конче лети им около главите. С винкели го гонят, но удрят си ушите. Насекомото игриво си летяло, 60 човека да побърка успяло. С крясъци и страшен вой, с тръби и винкели започва бой. От ударите изкрима даже, но никой не може насекомото да смаже. Насекомото гонат го си умруци, но ударите попадат в глави като кютуци. В кръчмата след всички поразии строшени са маси, пейки и саксии. Един от злите хора след насекомото песнял, но от кактус в кръчмата с бодли е цял. Върху кактуса той пада и изнася болезнена тирада. В кръчмата в хаоса вече няма пътека. Вътре смазани са всичките 60 човека. Водното конче съвсем си е цяло. Победно той излетяло. След като е в този ден да бие всички успяло. Перничаните с тъпотия всичко правят на пух и прах. А водното конче по-умно е от тях. И така направи ги за смях. И тя, мерси. Супер много мерси. От мене беше това. Сега свърши. Мерси.